Поздрав е за Ремзи и за Опел Зафира, курвите ги събира. Газ! За Мерцедес 63, AMG и RS7, за най-мощното Ауди и най-мощното BMW М6-цата. Елате ми на старта с най-яките машини. Обичаме си колите, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас, а колите са нашата страст. За господарите на купона, певците на народа, айде бе Фики, направи купон.